Здравейте! Тема в днешното ревю е Аспарър с интересния си мага кит Зерос Нано. Идва в ето тези кутии. Да видим какво има вътре. Зерос Нано Аспайър. Едни много малки и симпатични китове в вид обаче не като подсистема направен, въпреки че работи почти така. Това е сменяем изпарител и това е новия Nautilus танк Нано. Наследник на предния Nautilus, който е достатъчно известен на Aspire и изключително популярен, да видим какво представлява целия този комплект. Разбира се, не са само тези двата приятните цвята, това е сиво, а това е розово-златно, има още черно и аквабу. Много приятен син цвят. Така, да видим какво представлява самото китче, най-напред с мода, да го нарека така. Това е едно устройство, което е с 1600 мА вградена батерия, изградено е от алуминий, който е елуксиран, като част от него е покрита с пескострой, така наречен е sandblasting. Това е придало един двоен цвят на самото моче, което е и достатъчно леко като тежина. Имаме една тежина на мода от порядъка с батерията, от порядъка на 62 грама и един изпарител и стават 101 грама в този кит. Така, конектора му е изграден стандартен 510 тип, така че по идея е възможно да сложите обикновен изпарител, но за това ще поговорим малко по-късно. Размера, който може да се сложи тук, максималния е от порядъка на с голяма кризма 19 мм. Изпарителя от своя страна е с същия размер. Така че направено е за него. Какво имаме? Още имаме зареждане с USB-C. Разбира се, в комплекта има. Ще ви покажа след малко. И има два бутона. Един пусков бутон и един бутон за определяне на мощността. Мощността може да бъде в 3 степени. Това са степените на мощността на Aspire. Те се превключват от тук. А отделно е бутона за пуск и когато се натисне, се проверява нивото на батерията. Ето в момента нивото, аз съм го разредил нарочно, нивото е синьо. Синьо това е от 3,5 до 3,8 волта, 30 до 60% е синьо. Червено е когато падне по 3,5 волта от 0 до 30% и зелено е от 3,8 до 4,2 волта, това са 60 до 100% зареденост. Реализиране, за мое очудване, дори това малкото нещо с ISP чипсета на Aspire, който казах и преди и сега го повтарям, че го използват абсолютно навсякъде. Навсякъде има този чипсет, който има много добри характеристики, не би казал, но много добри защити. Много добри защити от претоварване, от късо, от презареждане, от тайм-аут, кът-офф, така наречения, повече от 10 секунди, от прегряване, изобщо всички възможни защити, тук вътре ги има и в този мод, да го наречем. Колкото и миниатюрен и мага да изглежда.
Това е по повод този по повод мода. Така, да обърнем внимание и на изпарителната част. Изпарителната част, това е Nautilus Nano. Това е нов изпарител, който е наследник, както казах, на предния Nautilus, който беше обаче по-голям. Какво представлява този 19 мм изпарител, който има обем от 2 мл? Има горно зареждане и долно подаване на въздух. Долното подаване на въздух е с регулатор. Виждате отворите за въздуха. Отворите за въздуха са 4. Това са 0,8, 1, 1,2, 1,6 мм. Това е регулирането на въздуха. Значи един път имаме от тук регулиране на мощността и втори път имаме от тук регулиране на въздуха. За комплектче и за китче това е много добре. Така, Nautilus работи с готови нагревателни глави. Това са популярните бивици Coil, но има един още нов нагревател. Това е единомовия меш. Единомовия меш, вероятно сега е момента да ви покажа и комплектацията, която пристига с кита, книжка за експлоатация, в която всичко това, което ви говоря, е написано. Китче с оринги за Nautilus-а. Резервен танк за Nautilus-а. Резервна глава, която е другия тип обаче, бивици главата. Едната глава, която е тук един ом, а тук 1,8 бивици глава. Тая глава е от 10 до 14 вата, тази глава е от 13 до 15 вата. Така, това е комплектацията и разбира се кабелче USB-USB-C. Така, да продължаваме да разглеждаме самия изпарител. Аз ще сваля малко камерата, защото изпарителът е морък и не се хваща. Така, дрип тип с хубав овал, дрип тип, тип 510, два оринга. Горна капачка, през което става и горното зареждане. Реко с тази накатка се завърта и горната капачка се отваря. Ето и оринга за притискане, ето ги и отворите за зареждане. От тук се зарежда изпарителя. Така, ето и регулирането на въздуха отблизо до 0,8, което прави една много стегната дръпка, до съответните 1,6 е максималния отвор. Така, оттам нататъка как се разглобява, от тук нататъка може да сварите зависи кое сте затегнали по-здраво. Така, ако изпарителната глава е хубаво затегната тук, в тази част, ще развъртите само нея. Главата ще остане вътре. Ако тук обаче сте стегнали здраво, хубаво сте стегнали, до край, при това положение ще извадите изпарителната глава от тук отдолу. Защото в противен случай трябва да сварите танка и така да разглобите главата, както предпочитате. Ето и основата. Тук вътре влиза отвора за въздуха. Влиза в този обем и от тук отива нагоре. Има един гумен оринг. И самата глава, тази която е меш, ето е мешовата глава. Това е един ом главата, да не съблуждавам така. Един омата глава, която е направена от меш. Малка глава с
минала всички изпитания, дано да е направена наистина добре. Това, което сега ще направим, е да затворим всичко тук, да напълним една течност и да направим проба. Правим проба на едно само. Много приятен мек вкус от едно новата глава. Повишаваме на две. Продължава да е приятно и вдигаме на три. Много, много мек вкус. Аз използвам тази течност постоянно и знам за какво става въпрос. Вкуса се предава много меко. Много меко, много приятно. Няма сърен удар, но вкуса просто е много приятен и мек. Така, разбира се, аз не можах да се въздържа и тествах все пак какви мощности излизат от тук и мога да ви кажа средното. Значи, направих, разбира се, некоректен тест, защото такива товари имах. На 1,3 сома, всъщност, тези превключватели превключват мощността между 10, 11 и 12 вата. През 1 ват е превключват. Следващия тест обаче беше на 0,5 ома и излиза извън границите на допустимото явно. Защото най-ниската глава е 0,7 ома, излязах извън границите и на всички тестове даваше 20,89 вата. Това е което извадих, както казвам, тестът е некоректен. А главите, които работят на Nautilus Nano, са три вида. Един омовия меш, който е тук, Nautilus 1,8 BVC, и Nautilus 2S 0,7 ома, който е също с меш. 1,8 BVC не е с меш. Така че 0,7 ома е над границата и аз не можах да проведа добър експеримент, но в край на краища максималната мощност, това което установих, максималната мощност, която дава този мод, е 20 вата. Повече и дискаш не може да изкараш. Но не е необходимо, защото с главите, които дава производителя, всичко работи и работи много коректно. Приказка. Звука, който издава изпарителя, е много тих. Ще си позволя да го измеря. Най-много до 44 децибела. Приятно, тихо работещо и с много хубав вкус, пак повтарям. Верно, танка не е голям, но цялото това нещо, вижте колко е голямо. Като размери, това нещо е съвсем миниатюрно. Това са 29 см насам и с целият изпарител и с целият дриптип е от порядъка на 12,55 мм. Малко нежно, а по тая ширина е 21. Рекичко нещо. Какво мога да кажа? Ще ви кажа преди това обаче ще измерим и какъв ток е тока на зареждането. Така, приготвили сме уреда и се включваме в USB-C.
Тока на зареждане е 0,85 ампера и вече свети зелено. Тоест, вероятно е да може да качи 1 ампер ток, когато е съвсем разредена батерията. Тока е достатъчен, стига за нейното зареждане. Какво мога да кажа генерално? Добре направени малки устройства. Хубаво работещ изпарител, отделен изпарител, с регаж на въздуха. Ето аз съм го използвал примерно на най-разширеното. Регаж на въздуха, регаж на мощността, дори и в малка степен. Чудесни цветови гами. Надежна работа с помощта на многото защити, които дава ISP чипа. Зареждане с 1 ампер. До тук всичко е чудесно. Компактно, малко и хубаво работещо. Това е което мога да кажа за Zeus Nano Kit, кита на Aspire. И с това се разделяме от мен, от Smoking Maniac. До скоро виждане!